Здравейте, хора! Аз съм Йондрес и днес ще поразнообразим малко с военните игри и ще играем на GeoGuessr. Мисля, тъй като на мен беше много трудно да разпозна други държави и други градове, да играем само във Варна, въпреки че и там ще ми е доста трудно, защото не мога да намирам точно улиците. Да видим дали всъщност има само Варна. Не, това е България. Чакай, всъщност трябва Варна. България. Ето, Варна, България. Така, и да започваме да играем. Какво? Това, защото отдавна съм играл, да почна нова игра. Това е снимано от дрон. И е на плажа. Но тези камъни ги знам. Но въпросът е къде е плажа. Може би някъде тук. Не, въобще три точки. То това е на Рапунджи, ясно. Добре. Така. Тук сме до... мисля, че до едната от двете болници. Да, това е Света Марина. Добре. Ето отново. Не знам къде се намира и не мога да оцеля точно. Улица Света Ирина. Обаче ние търсим болница Света Мария. Света Марина. Това е медицински център. Свети. Какъв свети? Не пише. Ама то е Света. Значи не трябва Света. Там където има такова... Не видим тук. Не, това не е. Където има такава... Медицинско е болница. Явно не е това, не е това. Не мога да разбера къде. Тогава цъкам някъде тук, да кажем. Я видим къде. Ето я, Света Марина. То пише хъни. Аз мислих. Добре, да видим следващото. Следващото сме. Тук съм много зле. Явно сме на някаква улица. Не трябва да се движим много, защото това е измама. Но когато не знаеш къде си. Това да кажем е някъде тук. Не. Много съм зле във Варна. Това е. Да, заходил съм тук. Чакай, видим да съм не. Някъде тук. Аквариум. Това пак е към морето и се вижда Варна. Цъкам тук. Точно там е било. Просто не съм продължил линията. Ако бях продължил линията да стигна до края и щеше да е вярно. Пак имам доста точки. Мисля, че... не, това е петия рунд във Варна. И после ще играем на друго. Тук пак от гличовете на Google невидими хора, само краката им се виждат. Това пък въобще си нямам на идея къде. Виждаме човек как гледа как се пързаля момиче. Добре, де. Я видим къде.
княз Борис I. Добре, да си видим точките. Малко са. Опа, не, не искам да игра същия мап. Как да се върна? Добре, просто ето така. Ще играем на известни места по света. Тук сигурно ще ми помогне и Google. А! Това въобще не знам къде е. Има хора. Какво пише? Ховърдам. Ето за това казах, че Google ще ми помогне. Ховърдам. Да, ето това е. Съединените щати. Добре. Значи Съединените щати. Опа, обърках се. Ето тук би трябвало да са. Ето ти Съединени щати. Така. Това е. Между граница на Аризона и Невада, ако го намеря. Аризона и Невада. Така. Да, никакъв шанс да го намеря. Цъкам Айдахо. Било е Лас Вегас. Ей, ми било до Лас Вегас. Е, за чужда държава пак имам доста точки. Така. О, това е статуята на Исус в... сега къде беше? В Рим ли беше или... Чакай. Статуята... То влезе в чудесата на света. Статуята на Хисов, Рио де Жанейро. Е, не познах точно къде е. Да, ето я. Рио де Жанейро, Бразилия. Бразилия трябва да е тук. Да. И Рио де Жанейро, ето къде. Предполагам... Оп, къде отиде? Предполагаме някъде близо до центъра, така че цъкам тук. Е, близко съм. 4892 точки. Следващото. Сега сме... Ами, изглеждаме като Китай. Не знам къде сме. Да кажем, че сме в Китай. Някъде тук. Е, близко до Китай. В Виетнам. Така. И остана още едно. А, това не знам къде. Цъкам някъде. Ето Северна Америка. Не, това е в Италия. Еми, 52 точки. Кай това? Какво е това? Някакъв голям мост. Еми, видяхте колко съм зле в геогесър. Въобще не ги знам нещата. Известните държави даже. Да, съкнах Монголия. Той е в Барселона. Еми, доста зле. Но, все пак, благодаря на Google, че ми помагаше с всичко това. А, той Google рухна. Еми, добре. Това ще бъде всичко за този клип. Аз бях Йондрес. Благодаря, че гледахте това видео. Сигурно другата седмица ще има клип събота или неделя. И довиждане!